Природата работи неуморно, за да се погрижи за целия живот на Земята, от създаването на растенията, които произвеждат кислород и храна за всички организми, до преработването на отпадъците, произведени като естествена част от живота на всичките й обитатели. Всъщност, природата е много добра в това да преработва и употребява всякакви видове отпадъци и това създава една затворена система, която позволява тя сама да се пречиства и да не се замърсява. За съжаление, човешката намеса смущава този естествен процес. В днешни времена създаването и употребяването на всякакви видове продукти генерират огромни количества отпадъци. По-големи, отколкото природата може да се справи, което води до замърсяване на почвите, водите и въздуха. Всеки ден ние създаваме и изхвърляме отпадъците си, без да се замислим какво се случва с тях след като ги изхвърлим. Често тези създадени отпадъци се събират без да се сортират и се изхвърлят на сметища, където биват изгаряни. Това води до замърсяването на въздуха и унищожаването на отпадъците, които иначе биха могли да бъдат преработени и използвани за създаването на нови продукти. Ако не променим начина, по който се отнасяме към отпадъците си, природата ще продължи да се замърсява, а ресурсите, използвани за производството на някои от ежедневните предмети, които приемаме за даденост, ще бъдат изчерпани. За да предотвратим това, трябва да последваме примера на природата и да започнем да управляваме отпадъците си по начин, който е едновременно устойчив и не променя драстично начина ни на живот. За щастие, управлението на отпадъци е дейност, която може да бъде извършена от всеки, без значение дали сте президент на държава, ръководител на компания, член на домакинство или ученик, и има различни начини да помогнете за намаляването на количествата отпадъци, които се изхвърлят всеки ден. Какво означава управлението на отпадъци? Управлението на отпадъци представлява процес на управление, който обхваща всички дейности, свързани с третирането на отпадъците от началото на живота им като продукти до отстраняването им. Това включва и междинните дейности, като тяхното събиране, транспортиране, преработка и крайно изхвърляне. Управлението на отпадъците може да се извършва на по-голям мащаб от държави и фирми, чрез контрол и регулация на отпадъците, използване на материали, които не замърсяват природата и създаването на нови закони, свързани с изхвърлянето на отпадъците, както и в по-малък мащаб по домовете, чрез действия като разделно събиране, поправяне и удължаване на живота на продуктите, намиране на нови ползи на стари предмети и компостиране на биоразградими отпадъци. Но не всички методи за управление на отпадъците са еднакви. Най-предпочитаните мерки за управление на отпадъци са тези, които са фокусирани върху това да се избегне изобщо генерирането на отпадъци, последвани от тяхното намаляване, повторното използване на отпадъци, тяхното рециклиране и в крайен случай, когато няма други възможности, тяхното изхвърляне. Тази йерархия за управление не е нищо ново и дори често се използва из целия свят под името 3-те, 4-те или 5-те Р-та, най-често означавайки Reduce, Reuse, Recycle или намали, използвай повторно, рециклирай. Примери за начини за използване на йерархията на управлението на отпадъци по домовете. Много домакинства вече извършват управление на отпадъците под някаква форма, без да го осъзнават, но когато разберем с кои дейности от ежедневието си намаляваме количеството депонирани отпадъци, можем да получим по-добра представа и нови идеи как да ги намалим още повече. Предотвратяване и намаляване. Както споменахме, най-добрият начин да се ограничат количествата на изхвърляните отпадъци е те изобщо да не бъдат генерирани. Тук се включват дейности като използване на торби за многократна употреба при пазаруване или многократното използване на нейлонови торби, използването на стъклени или метални бутилки за вода вместо купуване на вода в пластмасови бутилки, закупуване на продукти без опаковка при възможност или закупуване на продукти с рециклируема опаковка, писане на двете страни на лист или тетрадка, измиване и използване на стъклени буркани за съхранение на храна и други. Всяко домакинство е различно, затова е важно да видите кои методи са най-приложими за вас и вашето семейство. Възобновяване и намиране на ново приложение на продукти.
На това ниво се включват всякакви действия за поправка, преработка и оползотворяването на различни продукти по други начини, различни от първоначалното им приложение. Най-често приложими на това ниво са дейностите, свързани с поправката на счупени продукти. Когато един продукт, като чаша за чай, телефон или дреха, има дефект или повреда, вместо да го заменим, можем да удължим живота му, като го поправим или зашием, предотвратявайки изхвърлянето му. Когато продуктите не могат да бъдат поправени, зашити или използвани повече, то тогава може да започнем да мислим как може да ги оползотворим по други начини, различни от първоначалното им приложение. Например, ако сте използвали пластмасова бутилка многократно и сте на път да я изхвърлите, помислете дали да не я превърнете в чаша за химикалки, като я разрежете наполовина. Друг начин, по който може да се използва същата бутилка, е да я превърнете в импровизирана саксия, като изрежете овален отвор в средата на страната на бутилката и я напълните с почва и засадите семена. Трети интересен начин за намиране на ново приложение на пластмасова бутилка е да я превърнете в метла, като отрежете долната част на бутилката и направите надлъжни разрези по цялата окръжност, след което залепете прът или дръжка на горната част на бутилката и сте готови. Някога чудили ли сте се какво да направите с празните рула от тоалетна и кухненска хартия? Рулата могат да се използват като хитър начин да организираме свободните кабели по шкафовете. Просто навийте кабела, сложете го в рулото и го приберете обратно. Рециклиране. Рециклирането е един от най-популярните методи за намаляване на рециклируемите отпадъци по сметищата, но той следва да бъде използван едва когато другите изброени методи не са приложими, тъй като на тази степен продукта вече се счита за отпадък. Разделното събиране на отпадъци спрямо материалите, от които са направени, позволява тези материали да намерят нов живот, като бъдат преработени в нови продукти. Освен това, производството на продукти от рециклирани материали изисква по-малко енергия, отколкото производството на същите продукти от суровини. Ако искате да започнете да събирате разделно или желаете да улесните процеса, може да използвате стари кофи, кашони, пликове или торби, в които да сортирате отпадъците си още по домовете, преди да ги занесете на обозначените кофи за рециклиране. Компостиране. Всяка година хиляди тонове биоразградими отпадъци, като обелки от плодове и зеленчуци, окосена трева, дървени стърготини и други, завършват на сметищата, където се разлагат в безкислородна среда и освобождават вредни за природата парникови газове. Компостирането предлага начин да използваме тези отпадъци по по-добър начин, като ги превърнем в естествена за растенията тор. То е процес на разграждане, при който тези естествени природни растителни отпадъци се подреждат в купчина и се разлагат по контролиран начин в присъствието на кислород, произвеждайки естествена тор на име компост. За да започнете да компостирате, не ви е нужно много място или скъпа техника. Процесът може да се извършва чрез създаване на купчина в градина или двор, или чрез използване на специален съд за компостиране. А компостът, създаден като резултат от процеса, е естествена тор за растенията, която придава редица положителни свойства на почвата, върху която е използвана. Примери за начини за намаляване на отпадъците в училище. Както споменахме, всеки може да допринесе за опазването на природата чиста, чрез различни видове начини за управление. Ако сте ученик, който иска да направи нещо, за да помогне, ето няколко предложения, които може да опитате в своето училище и в класната стая. Предложете създаването на кофи за разделно събиране. Ако класната стая или училището не разполага с контейнери за разделно събиране на отпадъци, като пластмаса и хартия, предложете на класния си ръководител да създадете такива контейнери. За тази цел единствено са ви нужни празни кофи или стари кашони, пликове и табелки, които вие сами може да създадете, за да обозначите кой контейнер за кой отпадък е. Използвайте по-малко хартия. Голяма част от отпадъците в класната стая са направени от хартия и има някои много прости методи за намаляване на потреблението на хартия. Пишете от двете страни на листа. Ако трябва да принтирате нещо, го принтирайте двустранно.
Пазете неизползваната хартия за бъдещи проекти. Използвайте отпадъци за създаване на изкуство. Често, когато мислим за отпадъци, не си ги представяме като потенциални материали, с които можем да създадем картина, рисунка или пано, но те предлагат забавен и креативен начин за намаляването на изхвърлените отпадъци, като ги превърнем в артистични шедьоври. Сините капачки от вода могат да бъдат превърнати в море, а скъсаните пликове в облаци или ливади, пластмасовите чаши в човечета и много други неща. Други интересни начини. Опаковане на подаръци с японската техника фурошики. Някога чудили ли сте се какво да направите с вашите стари и непотребни ризи или тениски? Обмислете да ги използвате, за да опаковате подаръци за Коледа или за рожден ден, използвайки техниката фурошики. Тя идва от Япония и е идеален начин да превърнете рециклирането в нещо уникално и практично. Чрез фурошики може да опаковате подаръци, обяда си или да направите чанта за пренасяне на всякакви неща. Интересен факт за техниката е, че през 2006 година японският министър на околната среда Юрико Койке популяризира кърпата фурошики в опит да повиши екологичната осведоменост и да намали използването на пластмасата в Япония. 3D принтирането. 3D принтирането е сравнително нова технология, която позволява на всеки с компютър и малко опит да разработи цифров триизмерен модел и да му вдъхне живот в реалността. 3D принтирането използва машина, която изгражда различни модели, слой по слой, като разтапя материали като пластмаса. Тази технология на бъдещето може да помогне за намаляването на генерираните отпадъци по фабриките и по домовете по няколко начини. Първият начин е поради факта, че при традиционното производство материалите често не се използват ефективно. Обикновено при създаването на някои продукти в фабриките се започва с голям блок материал, който се нарязва и когато продуктът е готов, остатъците от рязането се изхвърлят. От друга страна, при 3D принтирането продуктът се изгражда слой по слой, като се оставят кухи пространства в средата или навсякъде другаде, където не е необходим материал. Това означава, че при процеса се използва само необходимото количество материал, за да се създаде продукта и като резултат на това се създават по-малко отпадъци. От друга страна, 3D принтирането може да се използва за намаляването на отпадъци по домовете, като с по-малки домашни принтери може да създадете всякакви малки продукти, премахвайки нуждата те да бъдат опаковани, както и резервни части за поправка на други продукти с цел удължаване на техния живот. Заключение. За да запазим земята и природата чисти, трябва да променим начина, по който се отнасяме с отпадъците, които създаваме и изхвърляме ежедневно. Това не означава напълно да променим начина си на живот. Има редица лесни, интересни и забавни начини за управлението на отпадъците, от разделното събиране, създаване на фигурки и картини от рециклирани материали, използването на продукти за многократна употреба и вдъхването на нов живот на стари или счупени предмети. В община Смолян има изградена система за събиране и извозване на битови отпадъци, която обхваща всички населени места в общината. Събраните отпадъци се транспортират до инсталацията за сепариране, разположена на регионално депо за неопасни твърди битови отпадъци Теклен дол. Депото обслужва общините Смолян, Чепеларе, Баните. Делът на рециклираните отпадъци от хартия и картон, пластмаса, стъкло и метали, изчислени на основа на морфологичния анализ, излиза почти на 50% от общото количество генерирани отпадъци в общината. Община Смолян е осигурила екологосъобразно управление на видовете отпадъци на територията на общината с цел предотвратяване, намаляване или ограничаване вредното въздействие на отпадъците върху човешкото здраве и околната среда при спазването на йерархията за отпадъци. През 2021 година на територията на община Смолян има разположени съдове за разделно събиране на масово разпространени отпадъци от хартия и картон, пластмаса и стъкло, както и метали. Съдовете са от двуконтейнерен модел с жълто и зелено обозначение. В жълтия контейнер се изхвърлят отпадъци от хартиени, пластмасови и метални опаковки. Графикът за обслужването на тези контейнери е 2 пъти месечно.
В зеления контейнер се изхвърлят отпадъците от стъклени опаковки. Графикът за обслужване се осъществява един път на всеки 2 месеца. Община Смолян е осигурила във всеки квартал на град Смолян контейнери за текстилни отпадъци. За останалите населени места отпадъците от текстил се събират кампанийно. Събраните от контейнерите отпадъци се транспортират от специализирани фирми за третиране на текстилни отпадъци до техните площадки, на които се извършва сортиране. Разделят се по видове, като годните за повторна употреба се отделят, а останалите се нарязват и се използват като памучни парцали за индустрията. Хранителните отпадъци, подходящи за компостиране от ресторанти, заведения за бързо хранене, столове и кетеринг, търговски обекти и други, се събират разделно в специализирани контейнери или други подходящи съдове на мястото на образуване и се предават на фирми, притежаващи съответните разрешителни режими. Ако се погрижим за природата, и тя ще се погрижи за нас. Затова трябва да започнем от днес. Този материал е създаден в рамките на проект „Въвеждане на добра практика за намаляване количеството на депонираните отпадъци и повишаване информираността и капацитета за рециклиране в община Смолян“. Изпълнение на демонстрационни проекти в областта на управлението на отпадъците по Оперативна програма „Околна среда 2014-2020 година“, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие на Европейския съюз. При никакви обстоятелства не може да се счита, че този документ отразява официалното становище на Европейския съюз и управляващия орган на Оперативна програма „Околна среда 2014-2020 година“. Бранд на информационна програма, създаден в рамките на договора. Заедно за по-зелен Смолян. Учи се и действай!